Здравейте на всички! Вие сте на канала Магията на Деметра. Аз съм маг Деметра. Днес с вас ще направим един мини разклад на тема какво ви очаква през новата седмица. И така, разкладът ще бъде в 3 варианта и всеки един от вас ще може да избере неговия вариант. 1, 2 или 3. А може и да се изберете и да изслушате 2 варианта. А ако почувствате, може да изслушате и 3 варианта. Тези от вас, които желаят, могат да се запишат на диагностика на негатив и да разберат имат ли направени магически въздействия. Също така може да се запишете на лечебен сеанс при мен маг Деметра. Ако имате здравословни проблеми и желаете да подобрите вашето здраве, аз съм човека, който може да ви помогне. Тези от вас, които желаят, могат да се запишат на диагностика на негатив или на лечебен сеанс, на лично съобщение във Facebook или на моята електронна поща, които може да намерите в първия коментар под видеото. И така, първи вариант. Втори вариант. Трети вариант. И така, започваме с вариант номер 1. През новата седмица е важно да бъдете много напористи. Да не се отказвате от нищо. Някои от вас ще трябва да продължат напред. Колкото им да им трудно. Други от вас ще имат възможността да се срещнат с нови духовни, прекрасни хора, които да ги поведат напред към нови брегове, към хоризонта. Ще се разкрие тайна, която е дълго пазена от вас и може би ще осъзнаете, че не всичко е толкова лошо и че не сте сами на този свят. Ще разберете, че истината е там, където не я виждате. Дългото търсене ще приключи. Ще намерите спасението. Очаква ви много комуникация, много срещи, много обсъждания. Най-важното е да не отстъпвате, а да защитите себе си, своята позиция, мнението си по даден въпрос, но да бъдете много внимателни с думите, защото думите и делата ще бъдат вашето оръжие за успех през тази седмица. При
Други от вас се очаква да трябва да стопирате, да спрете, да правите неща, които са неправилни, които са токсични за самите вас. Някои ще разберат, че е нужно да преосмислят нещата от живота или в дадена ситуация да изменят гледната си точка, за да могат да продължат напред. Защото ако не промените нещо, то вие ще седите на същото място, на което се намирате. Не се отказвайте, каквото и да е сега в живота ви. Каквото и да се случва, бъдете нащрек и само напред. Ще трябва да промените нещо. Промяна. Промяна, която ще ви помогне да излезете при някой от блатото, при други от заплетена ситуация. Финансови постъпления се очакват при някой от вас през новата седмица. Не се страхувайте да рискувате. Внимавайте с финансовите харчове. И така, и едно послание от Бокара за новата седмица. Светлина напред и само напред. Движи се смело, дете мое. Ще настъпи светлина, която ще озари твоята душа. Всичко ще е добре, когато ти се довериш на съдбата. Прекрасни събития в живота ти и като цяло занапред те очакват в следващите 19 седмици. Прекрасно. Светлина. Втори вариант. Какво ви очаква през новата седмица? Новата седмица за вас ще е важна. Ще трябва да довършите много започнати неща. Много ще е необходимо да се потрудите. Не спирайте, смело. Ще ви бъдат дадени възможности за развитие, за реализация. Но от ваша страна ще са необходими много усилия, знания и много е важно да слушате вашата интуиция. От вашите усилия, труд, напористост зависи как нещата ще ви се случват занапред. Внимавайте да не се подлъжите. Около вас има силна конкуренция, която в един момент е възможно
да ви повлияе негативно. Най-важното е да сте в баланс с себе си. Да не давате на другите да ви управляват, а вие да управлявате другите чрез вашето съзнание, чрез вашият ум. Ще имате възможност, която ще ви бъде дадена като подарък от съдбата. Възможно е да се запознаете или срещнете с много силна, духовно развита личност, която да стане ваш наставник. Други от вас ще имат много добри взаимоотношения, разговори с високопоставени личности. Отлични отношения с шефа, с вашите приятели. Приятни моменти е възможно да имат някой от вас и отгоре ще ви бъде дадена помощ. И така, послание от Бог-Ра за вас за новата седмица. Не търси това, което не ти трябва. Всичко, което ти е нужно, е пред теб. Просто го гръбни. Довери се на съдбата, довери се на себе си, на това, което си. Важно влияние ще оказва жена през новата седмица, която ще ви даде сила, емоционална подкрепа и вяра в живота. Така, трети вариант. Трети вариант. Седмица, която за вас ще бъде опасна. Сякаш ще сте неориентирани, изгубени, хаотични в вашата дейност, в вашата работа. Не губете вяра. Каквото и да се случва сега в живота ви през новата седмица, не всичко е изгубено. Няма смисъл да страдате за нещо, което е било. Не се връщате назад в миналото. Не търсете виновни, защото нищо не може да промените, колкото и да търсите да обвините някой. Просто е трябвало така да се случат нещата. Пазете се от неорганизираността на вашият любим човек. Пазете се от предателства, от сурови думи, от обиди. Не доверявайте. Не се доверявайте на никого през тази седмица.
Сякаш ще сте сами, нещастни, разтърсващи събития ви очакват през тази седмица, но те ще ви бъдат нужни, за да измените живота си към по-добро. Сякаш ще бъдете в период на трансформация, на изменения. Всичко ще е много променливо през тази седмица. Няма да има постоянство. Нещата може да има форс-мажорни обстоятелства. Ще трябва да се спасявате сами. Ще трябва да разчитате само на себе си. Предателствата много са ви унищожили емоционално. Но важното е, дори и да сте в тежка ситуация или ситуации, да се изправите и да продължите. Времето на страданията скоро при вас ще приключи. И за някой от вас тази седмица ще е седмица на разбитите сърца, но на новото начало. Всичката болка трябва отново да я преживеете, за да може да се изчисти това, което не ви е нужно, и смело да продължите напред. Края на седмицата ще ви донесе нови възможности, перспективи и енергия. И така, съвет от Бог Ра за вас за новата седмица. Доверете се на вашият глас. Истината е тук. И ще видите невидимото. Пазете се от мъж, който е възможно да ви въздейства отрицателно, както емоционално, така и физически. И още едно послание за вариант номер 3. Време е да се обновиш и да продължиш напред. С тебе са всички мъртви души, всички твои любими хора. И така, обичам ви. Чао, чао и до нови срещи!